всички! Добре дошли в село Пирне! Казвам добре дошли първо на нашите гости, на жителите на село Пирне, разбира се, на представителите на фирмата изпълнител, на общинската администрация, на представителите на Общинския съвет и на политическите партии. Добре дошли! И бързам веднага да ви представя нашия специален гост, госпожа Десислава Танева, министър на земеделието и храните. Повода да сме заедно днес, разбира се, официалното откриване на канализационна система и модулно пречиствателно съоръжение село Пирне. И двата обекта са изградени по мярка 321 основни услуги за населението и икономиката в селските райони по програма за развитие на селските райони 2007-2013. И веднага давам място и дума на свещено-иконом Румил Негозов, който ще отслужи водосвет за доброто функциониране на двата обекта и, разбира се, за здравето на пирненци. Благословен Бог наш, сега и пресне във веки веков. Амин. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. О Господи, яви се нам, благословен гради во име Господне. Ние грешните и смирените усърдно сега да се притичем към Богородица, да паднем от покаяние на душата си, да извикаме: Владичице, смели се над нас и ни помогни. Побързай, защото загиваме от множество грехове. Не връщай празни Твоите раби, защото Тебе за едничка надежда имаме. Богородица, и ние недостойните няма да млъкнем да говорим за Твоите сили, защото Тя, ако не би пристояла да се моли за нас, кой ли би ни избавил от толкова беди, кой ли би ни запазил до сега свободни? Владичице, ние няма да отстъпим от Тебе, защото винаги спася своите раби от всякакви злини. Еже, радуе се ангелом, приемше роче жителя Твоего, Дево спасел Те величающия. Господу помолим се, Господи помилуй, яко святи си Боже наши Тебе славу силаем, Отцу и Сину и Светому Духу нине и присно, и во веки веков. Амин. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе. Нине насте време всеко свещающи и праведни наш де судия, но обратите се душе по покаянию, яко блудница зовущи со слезами, Господи помилуй ме. Пресвета Богородице, спаси нас. Пресвета Богородице, Дева рук наших дела изправи, прощение прегрешения наших изпроси. Нека да пейте нам ангелско епение. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки, свети безсмертни, помилуй нас. Премъдрост да застанем смирено, да изслушаме Светото Евангелие. Мир на всички! Ще си чета и Светото Евангелие по Свети Евангелист Йоанна. Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Да внимаваме! В онова време възлезе Исус в Иерусалим. Върви в Иерусалим при овчи порти се намира капалня по-еврейски наричана Витезда, която има 5 притвора. В тях лежеше голямо множество болни, слепи, хроми и изсъхнали, които чакаха да се раздвиже водата. Защото ангел Господен от време на време слизаше и раздвижваше водата. И който пръв влизаше след раздвижването на водата, оздравяваше от каквато и болест да бе налегнат. Слава Тебе, Господи! Слава Тебе! С мир на Господ се помолим, Господи помилуй, за мира по целия свят, за благосъстоянието на Сте Божий църква, обединението на всички. На Господ се помолим, Господи помилуй, за високо преосвещение наш митрополит Йоники,
за честното презвитерство, за дяконство в Христа и за целия църковен причи всички люди. На Господ се помолим, Господи помилуй, за да се освети тая вода, силата и действието и слизането на Святаго Духа. На Господ се помолим, Господи помилуй, за да слезе върху тая вода очистителното действие на свръхестествената Троица. На Господ се помолим, Господи помилуй, за да се изпрати благодата, избавлението и благословението Йорданово. На Господ се помолим, Господи помилуй, за да ще спаси и помилвай ни запази Божествата благодат. Господи помилуй, като поменем заедно всички свети и пресветата, пречиста, преблагословенна, славна наша Владица Богородица и Преснодева Мария, нека сами себе си един друг и целия си живот на Христа Бога да отдадем, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Боже великославни, който правиш безброй чудеса, дойди сега, владико, правици, които се молят. Изпрати Твоя Свети Дух, да освети тая вода и дай на приемащите Твоя ръби премахване, страдане, прошка на греховете, изцеление от болки, освобождаване от всяко зло. А тъй също затвърждаване, освещаване, очистване на това место и прогонване всяко делство и коварство. Защото е благословено, препрославен, пречесто, велелепно Твое име, на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, благочестия православен български народ и го запази под Твоята закрила. Амин. Спаси, Господи, и помилуй високо преосвещение наш митрополит Йоники и всички епископи, които преподават вярно словото на Твоята истина, целият свещенчески монашески чин. Амин. Спаси, Господи, и помилуй православните християни, които стоят тук и се молят. Амин. Спаси, Господи, и помилуй всички православни християни, които живеят в това село. Амин. Дарувам душевно и телесно здраве към това християнско общество. Служещи на Тебе, бъди във всичко милостив. Помини, Господи, които ни мразят, които не обичат слугуващи наши братя. Уния, които са тук и по уважителна причина отсъстват, защото на Тебе подобава всяка слава, чест и поклонение на Отца и Сина и Святия Дух, сега и винаги и во веки веков. Амин. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоем жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоем жителство. Спаси, Господи, люди Твоя и благослови достояние Твое. Победи православному българскому народу, на сопротивния даруяй и Твое сохраняй крестом Твоем жителство. Слава Тебе, Христе Боже, упование наше, слава Тебе, слава Отцу и Сину и Святому Духу, ние пресно во веки веков. Амин. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови и живородани кръстите се изволиви от това на спасение наша го ради. Христос истини Бог наш, молитвен, пречиста и пренепорочна и сития своя матер, преподобних и богоносних Отец наших, всех светих помилуй и спасет нас, яко благ и човеколюбец. Амин. Благоденствено е, мирно е житие, здраве же и спасени. И во всем благо е поспешение подаш, Господи, благочестивому православному българскому народу. И сохрани его на многая лета. Многая лета. Многая лета. Молитваме с Ти, Отец наши, Господи Исус Христе, Боже наш, помилуй нас. Амин.